Здравейте хора, аз съм Арти. В нашото видео знаете ли къде съм? Правих видео. Стар телефон, старо фудеч. Нямам го вече. Чупи се. Така, значи сме при езерата на Еди Ганеси. В нищото. Майко мила. Бихте ли пресечели този мост за 1 милион лева? Аз да. Това е хубаво. Това е као и тука. Така горе е така да дойде нещо. Не е невъзможно. Майко. Толкова е кално. Толкова дори ръка се получава. What the hell? Добре се сбутуши, хора. Да, това е там бункера с врящата вода. С хубавата. Какво е кално, хора? И какво е шумно? Бро, защо? Дигам това хода. Бати, защо? Много е камно, зима е вече. Такова. Опа, тук сме. Гледайте. Абе, хора, там това не знам какво. Тук вече не е толкова камен, защото е път. И тук винаги е спаднали дървета. Добре, още малко е камно, ама вече сме на друга степ. Такова. Някаква тръба. Окей, има басейн. Така, хора, имаме и други туристи. Ама тук какво се случва? Не знам. Има ръчичка. И това е минерална вода. Ого! Тя откъде идва? О, мъга! Тя идва от подземие. Това е топла вода. Да, идва от подземие. Да, бе, виж. Там идва от подземието. Вътре в земята. Чакай, какво вода? Я да пипна водата, топла е. О, тя за къпане, бе. Това е за море вода. Пипни. Няма да ти изгори, това е за море вода. Хладка, то е зима, човече. О, каква топла. А тя и кристална, виж как се вижда абсолютно всичко. Ако не стане, ще се върнем и ние. Добре, тате, виж как... Има как да няма тази ръка? Да, тук виж как излиза от минерално. Тъпо, че моят телефон, нали? Всеки телефон не може да го снима перфектно като очите, защото ние сме сигурни... Да. Ваня, малко се накаля. Малко се накаля. Малко се накаля. Лили, ако наистина не искаш да си мърсиш Джорданите... Тук виж какво си... Мога ли да питам? Що всичко е в слайм? В слайми. Абе, защо всичко е в слайм? Тук е на бяло. Не е бяла водата, хладка. Тъпо, че пада дървета право в реката. А къде излиза от нищото? Там нещо бълбука. Да, бе, излиза от земята. Злато. Да. Това е минерална вода. Ако пипнеш тази вода и имаш рана, то веднага тази рана почва да умира. Може да те пощипа, ако е по-такава рана, като ако се порежеш, ама почва наистина да такова. Много ли кало има? Чакай да си дигне така. Я се успя. Не бе.
Трябва. Чакаме. Извинете ме заради майка природа. Аре, че не сте облечени, няма много време. Има час. Що час? Няма тук. Да, не. Лошо става. Не бе, не и давай зор. Смела. Тук няма как. То не че смело. То тук е зле пътя. Аз добре, че съм бутуши и си позволявам налево надесно да стъпвам, ама тя. И тя с бутуши, лали. Бутуши се, ама защото... Това дърво нарочно ли така е паднало? Хора, това майката природа нарочно го е направила. Виж. Това не е така, става ли? Да си ги. Хора, вижте, това майката природа го е направила, за да минаваш под него. Тук има мечки, затова че има малко страх. Да, виждам. Как извърщя? Това е някаква къща. Да, това е къща. Да. Там има злато. Да, може. Тук има заровено турско злато. Опа! Цях да падна. Лили, да знаеш, гледай си у краката, че има камени. Да бе. Не съм Ваня. Колко е големо това ръката. Сърсач. Тук има заровено злато 1 милион % от турците преди да умрат. Малко дойде. Тук се успокоява пътя. Хора, тук се успокоява пътя. Няма много да кажа, че няма паднали дървета, ама окей. Не бе, тук поне се успокоява малко пътя, защото имаме много близка гледка до реката, бе. Да, не е нещо като такова. Тук поне не е толкова кал. Я да не дигна пак температура, не. Не. Човеч, тук сме в The Hunter Games или нещо е така такива. Внимавай, дръж се в камъните. Ваня! Вики, ще падне! Ако паднеш, си умрял, човече. Държите телефона. Ползвай двете ръце. Не. Ми той ще падне аз. Стой после. Той си такъв тромав се. Не бе, той тук верно е много тежко за неговите кила. Абе не, трябва да си вярва повече, той много мъжак и да си посаки сам. Тук ако паднеш, само се молиш да паднеш на земята, а не в ръката и да оттася. Тук какъв водопад. Дай напред. Дай аз да вода групата. Лили, чакай. Лили, чакай, че може нещо да има, баща ми да пръв. Тата, взели ножа? Добре. Раницата нож, питах го да... Не бе, тук кой не знае дали има мутирало същество дори. Тук сме с най-напознатата поза. Тук може да има и гигани. Още едно изворче. Точно, аз това да кажа. Оле, още едно изворче топло. Те извират това от земята. Да, как го нямаме на пролез. А защо всичко е така в бял? Защото това са минерали. Да, върно. Майка му Добре, че има малко паднали дървета, така по-тежки. Тук
се успокоява пътя. О, майко ми, най-после. Кой не може? Горе, какво има? Кой? Киса. Кръгун. Ами да тръгна. Или? Те са на шосията. Ние сме супер близо до нашото место, човек. Защо са станали там, бе? Дай да продължим, ще ги подминем просто. Или там ще им другиме шум. Тата. Или да ви кажем, че сме видяли някакъв гигант тук да дойде. Не. Там ти знаеш, че сега може да дойде гигант. Да, се надяваме, че тия горе там не изпасат. Това чакай да се намъръща, да? Но то... Няма, какво сега? Вършваме ли се или програма? Не може ли да кажем на малко привеждане? Да, ама там да не ни застрелите, да кажа дъгата шумба. Това парка е за колко Да. Две дървета просто паднали. Или едно в две. Я господин Секи. Ваня, тук е големи тарантула. Там да дойде мен. Моля да ме дойде. Ева, оставете, не ни трябва сега тук да носим ножа в ръка. Как? Кой е за тук? За кой е той е нож остро? Как се това направи? Това е свирчкарски нощ. Доближаваме се до Борова гора. Готино. И чао пръчка. Чао пръчка. То така, ако нещо се затиш към нас, ще се прибие. Чакайте! Не за нас. Не, това има овци. Ние стъпихме долу. Трябваше да вземе големи отдолу. Обаче, виж, ето. Я ми дам телефона, ама не спирай видеото. Добре. Ръката се сега ще извърши. И колко по-цяло.